Искаш ли да се събудиш и мен да ме няма, кажи ми? Кой беше ти в живота ми, че така с мене се държиш? Искаш ли да стана и да си тръгна, това ще ти тежи ли? По-малко на съвестта или просто вече избираш другата? Минаха дни и часове, в които се молих за тебе. Минаха дни и месеци, в които сърцето ми държеше в окови, но днес ти казвам, друга съм, дори през Бога грешна. Да съм избрал щастието си пред сълзите ти. Мой си бил да беше, но когато другата се намесе, защо не каза коя обичаш повече? Защо мълчеше, когато ме виждаше срината пред тебе? Не ти ли беше малко жал за това, че беше ме предал? Как ме гледаше в очите винаги и очакваше да избърша сълзите, за които си беше виновен само ти. А защо сега отричаш любовта ни, която с толкова години градихме, а само за един миг я развалихме? Мой беше дано за кратко, подарявам те на другата. Нека тя понесе това, което аз не издържа. Сълзите ми вече да твой грях, дано Бог ти прости. Раната, която не заздравя с години, си виновен само ти.